Херта срещу Байер Мюнхен. Пренасяме се моментално на стадионите, на те, потерените в немската Бундеслига. А, ясно за всички е какво може баварската машина. А, мисля, че преброих, да, в последните 10 мача в всички турнири Байер Мюнхен е вкарал цели 38 гола. Това прави по 3,8 гола средно на матч, почти по 4 гола. За видна успеваемост, честно казано. Херта обаче е приличен домакин. Повече от приличен, а, тимата не загуби голяма част от а, домакинствата си. Всъщност само едно а, поражение в от Борусия Дортмунд не загуби от Айнтрахт, от Фрайбург, Хофенхайм. Поглеждам ги за да бъда акуратен в а, своята аргументация. Така че аз тук ще подходя малко по-рисково. Хикс на полувремето да видим дали Херта ще може да издържи поне 45 минути.